could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Yeah, it's times are changing everywhere. Do we dream? Здравейте, уважаеми зрители! През месец април инициативата HR на месеца гостува в офиса на TELUS International Europe. Лице на HR на месеца е Силвия Лешина. Тя е менеджер привличане на таланти в TELUS International Europe. Здравей, Силвия! Много се радвам, че успяхме да организираме тази инициатива. Аз също се радвам, че участвам в HR Cafe. Силвия, дали би представила накратко себе си и компанията, в която работиш? Повече от 8 години работя в сферата на информационните технологии и аутсорсинг услугите. Предизвикателство е да работиш в тези две бързо развиващите се области. Към момента имах възможността да работя по посока практики и теории за управление, комуникация и развитие на хората. И към момента успявам да използвам натрупаният опит като част от TELUS International Europe, за да работя по посока на привличане на таланти в компанията. Към момента вече сме 1400 човека в България. Продължаваме да растем и да работим и да предоставяме иновативно обслужване на нашите клиенти на повече от 30 езика. Разнообразието от клиенти, повече от 50 проекта, ни дава възможността да общуваме с различни хора от цял свят и това е една страхотна възможност за всеки, който иска да се присъедини към нашите екипи. Конкуренцията в сегмента на изнесените услуги в България също е много ожесточена. По какъв начин се справяте с откриване и привличане на нови таланти? За нас е важно да сме близо до хората. Имайки възможността да общуваме с тях, ние можем най-пълно да предадем атмосферата, в която всеки би желал да стартира своето кариерно развитие. Участваме в различни събития, така че да можем най-пълно да предадем на хората какво е да са част от едно семейство с общи цели, с кураж да приемат новите въведения и също така всички ние да работим заедно, за да се адаптираме към новите технологии и средата на общуване. Последно участвахме в няколко събития, стартъп уикенд в Пловдив, както и Game Ninja, където имахме възможността да сме съпричастни към инициативи на младите хора и техните идеи и съответно да ги подкрепим в тези им начинания. Фейсбук страницата ни е един от нашите верни помощници, така че да стигнем до по-широка аудитория и по възможно най-лесния и бърз начин да информираме и да се забавляваме заедно с нашите фенови под формата на игри и забавления. Също така те имат възможността да участват и да печелят награди заедно с нас и с нашите инициативи. Силвия, какви уникални практики прилагате в TELUS International Europe за задържане и мотивация на кадрите, на талантите? Всеки човек е уникален сам по себе си и ние му даваме възможността да изразява себе си, да споделя своите преживявания и да се чувства добре докато работи и без да преувеличаваме, да се забавлява докато работи. За нас TELUS International Europe да сме гъвкави и отворени към предизвикателствата е добре познато. Ще си позволя да цитирам един от нашите колеги, който казва така: ако мога да опиша с една дума
работата си в компанията, това ще бъде свобода. Това е свобода да общуват, свобода хората да споделят, свобода да трупат знания по най-добрият начин и съответно да са в семейство с общи ценности и поглед към бъдещото съвместно развитие. Нещото, което кара нашите колеги да се чувстват щастливи и удовлетворени на работа, е политиката на корпоративна социална отговорност, която следва нашата компания. Най-важното ни събитие е Денят на подкрепа на ТЕЛАС, който се провежда във всички локации на компанията. Всяка година в този ден на подкрепа ние даряваме своя труд в помощ на нуждаещите си. Последната година, през 2014 година, над 500 колеги от компанията доброволно се включиха в ремонтиране на пансиона към училището за незрящи деца Луи Брил в София. Те дариха своя труд в името на обществено полезната кауза. В повечето компании и центрове за изнесени услуги обучението е част от въвеждането в корпоративната култура и процеси и част от подготовката на новопостъпилите кандидати. Как оценяваш обучението като част от процесите по управление и развитие на човешките ресурси? Колко е важно то при вас? Човек учи през целия си живот, а ние в TELAS International Europe подкрепяме всеки в тази посока. Вече близо година ще стане откакто стартирахме нашата езикова академия, която е насочена към бъдещи колеги, които не са имали възможност достатъчно да практикуват езика и имат нужда от нашата подкрепа, така че да могат да придобият повече увереност, свобода в изказването и да обогатят допълнително своите познания. Специално организираната програма за обучението се изпълнява от квалифицирани специалисти, преподаватели, които могат най-добре да подкрепят тази инициатива и съответно да са в помощ на бъдещите колеги, които се включват под формата на стажанти в тази академия. Те имат възможността да се развиват, да учат повече за компанията и в същото време да обогатяват знанията си по езика. Към момента успехите, които можем да кажем, че притежаваме, са много и бих казала над 80% от хората успяват и все още работят в компанията. TELAS International Europe има 2 офиса в София и един в Пловдив. Дали можеш да разкажеш нещо повече за плановете за развитие на компанията в рамките на България? През 2014 година TELAS International Europe бе отличена с сертификат клас А от министъра на икономиката и енергетиката господин Драгомир Стойнев. Сертификатът се връчва в резултат на инвестиционен проект, според който TELAS International ще инвестира 5 милиона лева за оборудване на нови работни места, по силата на проект разширяване на дейността и на влизане на нови пазари и планира разширяването на компанията с още 523 работни места. В София, както вече и ти спомена, имаме 2 офиса. Единият ни офис е тук на булевард Цариградско шосе, вторият ни офис е в Infinity Tower до Мол България. Това помага хората да разполагат и с 2 различни локации в София, което все пак големия град си е предимство да можеш да работиш по-близо до мястото, където живееш. В Пловдив продължаваме с нашето разрастване. В момента вече са 200 човека. И съответно планираме и още позиции, които да се търсят, както и увеличаване на езиците, които в момента се съпортват в Пловдив. Основните езици в Пловдив, които търсим в момента, това са италиански, английски, немски, френски, испански, като освен тези езици имаме и някои по-редки. Идеята е да можем да покрием доста по-широка гама, както в София. Затова
тези над 30 езика да могат да се намират и в Пловдив и съответно хората, които говорят по-редки езици, да могат да се присъединят към нас. Силва, много ти благодаря за предоставената възможност да се потопим в работната атмосфера на такъв голям и перспективен контактен център като TELUS International Europe, особено в рамките на България. Хубаво е, когато се случват такива инвестиции. Пожелавам ти успехи и здраве. Това са най-важните неща. Благодаря и аз, че успяхте да дойдете и ни дадохте възможността да разкажем малко повече за компанията, за това какво се случва при нас и как ние се чувстваме тук на място в компанията. Ще се радваме да се виждаме и в бъдеще и съответно успехи от нас и на всички ваши зрители. Благодаря.